Здравейте, приятели, добре шли в моят YouTube канал. Добре шли, надявам се и ви хареса днешното видео. Днес ще си говорим за Кеника. Тази история ще е потресаваща и не е за хора с слаби сърца, защото има смърт. И да, надявам се да ви хареса днешното видео. Надявам се да ви хареса и нека да започваме с днешното видео. Така, всичко, което знаем за 19-та годишната Кеника Дженикинс, която беше намерена мъртва в фризера на хотел. Търсенето на изчезналата тинейджърка приключи в неделя, когато тялото й беше открито в фризер в хотел. 19-годишната Кеника Дженикинс е обявена за мъртва в хотел Круене Плаза в предкрето на Чикаго, Роузмонт, според Ашчентал. Семейството й последно я видя в петък вечерта, преди да се насочи към хотела и реконструкционен център Кроун Плаза, Чикаго, Охер в Роузмонт, Илианс за парти на 9-тия етаж, съобщава Ашчентал. За последно Дженкинс разговаря с семейството в 1:30 сутринта в събота, когато говори с по-голямата си сестра Леонере Харис. Приятелите й нямаха клетата и колата. Те Чикаго Трибун съществува, че приятели на Дженкинс се обадили на майка и Тереса Мартин малко след 4 часа сутринта, че са загубили Дженкинс. Те са й обадиха се на майките на Дженкинс и Келията Дженкинс, която беше от тях. Също така притежават колата на Дженкинс. Мартин беше дал автомобила на дъщеря си през нощта. Когато научил, че дъщеря е изчезнала, Мартин е оправил до хотела пристигнал около 5 часа сутринта, за да потърси дъщеря си. Майката на Кеника Дженкинс говори, споделя това трябва да бъде изпълнено. Но служителите на хотела изпряха според Чикаго Трибун. Те казаха на разстроената майка и полицията трябва да издаде доклад да е изчезнал човек преди да започне да търси тинейджърка. След това Мартин се обади в полицията, която и каза да изчака няколко часа. Тя стана изчезнал човек в събота след обед. Според полицията на Роузмонт, Дженкинс е изчезнал около 1:14 часа в събота. След това персоналът на хотела активно претърсва непосредствена зона на газаха ченгетата. Единственото часа по-късно тялото е намерено. След 11 часа часово търпение и 24 минути след неделя Дженкинс беше намерен в фризер. Тя беше извън рецепцията и беше обявена за мъртва на място. Мартин заяви, че полицията й е казала, че е давила Дженкинс на кадри от хотелско наблюдение в 3:30 сутринта в събота. Сладищата е пияна от рецепцията на хотела. Тя беше толкова пияна, това бяха точните му думи. Беше толкова пияна, че не можеше да се държи. Тя се държеше за стената, каза Мартин. Беше в неадекватно. Полицията твърди, че смъртта вероятно е инцидент. Кабинетът на медицинският експерт извърши аутопсия в неделя следобед, но към този момент не е оставена причина за смъртта им. Според нейната сметка, полицията е казала на Мартин, че Дженкинс вероятно е влязла в фризера сама, докато е била нетрезво състояние. Мартин и други членове на семейството всъщност не купуват тази теория. Вратата на фризера е тежка, така че няма начин да казват, че е пияна. Тя има сили. Ако имаше достатъчно сила да отвори вратата на фризера, щеше да има достатъчно сила да върви направо, каза Харис, сестрата на Дженкинс пред Уингини. Вярвам, че някой в този хотел е бил детето ми.
Марчин каза пред Уин. Фризерът беше в свободна част на хотела. Фризерът, който е открита тялото на тинейджърка, се намира в част на хотел. В процес на устройството към момента не е ясно дали кадрите на наблюдение всъщност показват как Дженкинс е влязла в фризера. Разглеждат се видеоклипове, публикации в социални медии. По-специално един видеоклип в Facebook стана вирусен. Изглежда, че Дженкинс седи на легло в хотелска стая, забикален от други. Тя се вижда в отражението на слънчевите очила, носени от жената, която снима видеото. Да, те го разгледали и разглеждат като всички други видеоклипови и публикациите в социалните медии. Карин пак говори на село Резумонт. Каза на трибуната. Коментарите твърдят, че могат да чуят някой да крещи във видеото. И жена крещи: "Помогнете ми". Към момента това е наказано наследване. Това е разследване на смъртта. Полицията не е извършила арести. В момента властите разгледват смъртта и очаква резултати от тест. Хората произвеждат справедливост на Дженкинс. Смъртта на Дженкинс предизвиква възмущение и безпокойство в социалните мрежи. Много хора се чувстват свързани с жертвата и хората призовават за справедливост за Дженкинс. Много хора също играят детектив аматьор, следвайки потенциални улики в публикации и видеоклипове в социалните медии и азиатски теории за трагичната и смърт. Приятели, когато има например хотел и фризер, винаги когато вратата е заключена и отстрани има брадва, за да може, ако се заключиш, да я разбиш вратата с брадвата, за да може да избягаш, но такова нещо е нямало и е останало вътре и е била мъртва и се е намерили мъртва. Надявам се днешното видео да ви е харесало, надявам се да ви е поне помогнало, ако сте в такава беда. Бъдете разумни и имате едно на ум. Това беше видеото за днес. Надявам се да ви харесало. Пожелавам ви добър остатък от деня, т.е. вече е вечер. Лека нощ на тези, които гледат късно. С вас ще се видим в следващия път. Чао!